Здравейте, приятели! В следващото видео ще ви разкажа за част от водопадите на Беласица планина, както и някои идеи за разходки в района. Месеците април и май са като цяло най-добри за посещение на водопади, а в тази част на България те са много. Първият водопад, който посетихме, беше Лешнишкия водопад. Пешеходният маршрут до Лешнишкия водопад тръгва от хижа Беласица над град Петрич, а до нея води асфалтов път, който тръгва от стадиона на града. Пътят е тесен, с завой, но е в добро състояние. От хижата тръгва синя маркировка, която е ясно различима през целия преход. Пътеката е предимно равна и отнема около 40 минути, за да се стигне до водопада. А самия Лешнишки водопад е висок 6 метра и половина, като водите му се спускат на два скока и образуват малко вирче долу. Следващата спирка по пътя на водопадите ни води към село Камена, на около 20 км от Петрич. Кара се към бунгала Камена, където се оставят и колите. От паркинга започва и екопътеката, която се вие нагоре в гората и покрай реката. А реката носи името Камешница и по нея има общо 7 водопада. В това видео ще ви разкажа за два от тях – Чатала и Камешнишкия водопад. Първият водопад, който посетихме, беше Чатала, като отнема около 1 час, за да се стигне до него от паркинга. Пътеката в началото е относително стръмна, но след това преминава в по-равна и е приятна за разходка, като се следва през цялото време зелената маркировка. Водопад Чатала се намира на малка река, ляв приток на река Камешница, като името му означава раздвоен. Реката се разделя в две струи и се спуска от двете страни на скалата. За разлика от Камешнишкия водопад, където водата се разбива с грохот, при Чатала цари спокойствие и имате възможност да се приближите до водата. От водопад Чатала се връщаме по обратния път, като на единствената беседка по пътя продължаваме надолу. Следва се дървената ограда в близост до беседката. Още преди да сме видяли Камешнишкия водопад, ще сме го чули, поне в пълноводния сезон. С пад 21 метра той е най-високия и най-посещавания водопад в българската част на Беласица. Поради закътаното си място между скали, които го ограждат от три страни, е трудно забележим и е открит сравнително скоро. По-авантюристично настроените могат да видят водопада и от високо, изкатервайки се от дясната му страна. Но ако не сте добре подготвени, не го препоръчвам, защото е хлъзгаво и опасно. Следващата част от видеото е посветена на едно не чак толкова популярно място в България, но също толкова интересно – планината Огражден. Пътувайки по пътищата й, сякаш се връщате назад във времето, като животните, които ще видите, със сигурност са повече от хората. Основна цел за посещение беше Чуриловския манастир Свети Георги, като до него се стига с кола от Самуиловата крепост и отнема около половин час каране. Пътя като цяло е добър, като малко след село Гега е хубаво да оставите колата и да продължите 15 минути пеша, тъй като до самия манастир към момента няма асфалт. Манастирът сам по себе си е като музей. Музей на времето, основан през 14 век и разрушаван неколкократно. Манастирът се поддържа изключително с доброволен труд на местните хора, като има запазено и килийно училище. Най-интересно в манастира обаче са стенописите с изрисувани сцени с сюжети от страшния съд. Има изрисувана по една сцена за всяка професия, като например воденичаря с окачен камък на шията и шивач с увесена ножица на врата. Двамата са прегърнати от демони, заради това, че единия крадял от плодовете на клиентите си, а другия присвоявал от зърното на селяните. Има и сцена против врачките и баячките, като е изобразена майка с болно дете на ръце и лъжелечителка, подаваща лекарство на детето. А отгоре един дявол засипва съда със своите нечистотии. Хубаво е да се влезе и в самия манастир, като на втория етаж е женското отделение с нереставриран надпис в него. А надписът гласи, че мома, която много се гизди и кичи, дяволът ти държи огледалото. Повод за размисъл за важните неща в живота по обратния път за дома след още един прекрасен уикенд.